Няма повече, не? Не. Добре. Преди колко дена се случи? Преди месец сигурно. Пусне назад сега, лекичко. Пусне хубаво. Очакваш от другаде, пък то откъде се запилим с това. Дай я покорим. Имате такова удобно. Здравей, Цецо, как сте? Ти в момента да не си в България? Я се вземи въздух сега дълбоко. Благодаря, Марианка. Вземи си пак въздух. Издишай. Дай Боже, Таня. И ние го желаем. Дишай нормално. Окей, Цецо. Дано всичко е наред, да може да дойдем. Да дойде той до Англия един път, бе. Те се учиш ли в България в момента? И начакат там. Значи, както казвах преди малко и сега пак го казвам за България, въобще не знам дали ще можем да отидем, дори да се отидем, най-вероятно може да не може да работим. Само ще се почиваме, да. И ако отидем за да работим и ако всичко е наред, ние ще го обявим на страницата. Но на този етап, който е в момента, няма как да стане, защото много хора е на едно място, е забранено. Те се събират много. Да, то ние където и да отидем пак така. И аз на вас, Петя. Само здраве. И да, Цецо, дано да може да дойдем. Здравейте, семейство Добреви. Тя ще да на гости помина. Да. Венета Витанова и за Хамбург се отнася, доколкото знам, и там мерките са строги в Германия. И не мога да ви кажа нищо. Цето ще се чуем, ако по телефона. Я ще пусна на живо, Да.
Ще излъжа с един ден разлика, защото... Ще чакат пред вратата. Аз се обърна към мен. Ще наблягам на коремите. Както казвам, ще правиш повече коремни. То действително да е там. Фамилия Сваровски. Много пригръдки, много целувки за вас. Разбира се. Стигнах коремчето. И то трудно ще стане. Ами, веднага ние като тръгнем, ние ако решим да тръгнем. С телефон. Извинявам се, че телефона ми тръгна да звъни, но музиката беше много приятна. Значи, ако тръгнем за България, предварително ще го обявим на страницата, за да дадем на хората възможност да се обадят. Така че ще го видите на страницата. О, Веско, ще кажеш на Вилето една баница да направи, като идваме. В момента, Петя, сме в Англия. Карамфила Трайкова, ако идваме, като го публикуваме на страницата, ще имате възможност да се обадите. О! Фамилия Сваровски, как сте? Значи за Холандия не, в момента никъде не може да пътуваме. Добре. Пусне се сега хубаво, нали? Готово. Това беше много добро. Даже и аз го чух. Даже и аз го чух. Да. То сигурно се чуитава. Да. Кажи как си, кажи пред хората сега как си. Много добре. Браво. Като нов. Да. Хубав ден ви желая за сега. Не като